Понякога се касае за хотели няколко, собственост на един и същи човек, който няма как да не знае, че тези бежанци, в момента условно ще ги нарека, се намират на три различни места едновременно, които са под негов контрол. Оттам насетне се стига до парадокса в хотели, които имат пълен капацитет, да има настанени лица над един път и половина повече от максималния капацитет на хотела. Следващото, което ме шокира, е, че има настанени на места деца, които не са се родили към момента на настаняването им. И последното, което ще кажа, е, че има настанени лица, които видно от системата на гранична полиция не са пребивавали в България. Това, което направихме съвместни разговори, включително и с украинския посланник, е да идентифицираме и да разграничим бежанците, хората в нужда от туристите, дошли да почиват в България. И когато това се случи, броя на хората, които получават закрила, и те трябва да получават закрила, и българското правителство им осигури такава за максималния период, предвиден в рамките на Съюза, рязко намаля. Ще кажа само, че при първата физическа проверка, която извършихме по хотелите, установихме приблизително 3000 души по-малко от 12 000, които трябваше да се намират там.